Черен пипер. Истински вкусни рецепти. С шеф Тодор Димитров. Асистенти Красимир Желев и Манол Кехайов. Свежа салата с маринована сьомга и калмари. Нарязваме 200 грама филе от сьомга на купчета и ги сотираме в тиган за около 1-2 минути. Маринатата приготвяме със сок от половин портокал, половин лимон, една лъжица мед и малко горчица. Към това добавяме парченцата сьомга. Нарязваме на шайби един средно голям калмар, който запечатваме в нагорещен тиган. Овкусяваме с сол и черен пипер и непосредствено преди да го свалим от котлона, добавяме ситно нарязани копър и чесън. Накъсваме в купа салата айсберг и добавяме листа рукула. Върху свежите листа от зелени салатки поставяме купчетата сьомга и няколко шайби от калмарите. Посипваме с нарязани чери домати. В предаването участваха шеф Тодор Димитров, асистенти Красимир Желев и Манол Кехайов. Текстът чете Никола Парашкевов. Режисьор Красимир Марчев.